Файва кок от кола навада гок, стреля ми ти лепа некролог. Тука влизам и си бъркаш словореда. Жена ти знае, че се напиваш у съседа и ти се присмива, толкова си пян, че мислиш се самодива. А тя е толкова крива, сяка се я газили със слада нива. Целият ми рап е конспирация, също като танцо с повече грация. И за каквато и да е банкова транзакция, ще те изпрата по еконт до друга нация. Предмета има един месец гаранция, вече го измислих, отиваш във Франция. Сутрин не ме събужда никаква аларма, тука съм съгласен брат, че липсва ми казарма. Стане ли въпрос за бири, няма да ми стигне пивоварна. Огледалото ми се щупи от физиономията ти гадна. Отиди при доктор Енчев и си направи корекция. Девствена си, щото не докарваш никой до ерекция. Може да докараш само до инфекция, няма да помогне никаква инжекция. След трета 120-ка усещам безтегловност, мозъкът ти е си стекал срок на годност и не ти оставям никаква възможност. Общото между брото и злото е, че се връщат като бумеранг, и това се случва само защото са в противоположен ранг. Сходно като да си сгазен с танк или да изтеглиш заем от Unicredit Bull Bank. Писна ми вече, не се сърди човече, проблемите не бягам, но гледам да стоя далече. Да не стане някакво противоречие. Пичага добре, че отече, няма да те мисля вече. Главите ви е пълно с салфетки, пръскате пари по дискотеки, наймате 2 лева за сметки. Сякаш мозъците ви са в клетки, имате тежки дефекти с много странични ефекти. Тичам по бягаща пътека, казвам ти, курвата с 5-6 човека. Ляга си малко да и кихнеш и вече кляка. Уж чака влака, ще си тръгне и саката. Аз бродя и смрака, искам с пари да си напълна сака. Като ме видят влизат друга пряка, защото съм бахти простака. Няма никакъв смисъл да се занимаваш с мене, тия рими съм ги писал докато бил си бебе. Аз съм човек, който винаги ще те преебе. Чули ме съседе, не гледай, че съм злебе. Ходане назад, да напреде. Аз съм вече информиран, мислиш се за корумпиран. Аз си толкова филмиран и готов съм аз да дискутирам, че след първи удар ще паднеш нокаутиран. С тежко сътресение в главата ти е земетресение, гледаш ме с презрение.